Не вярвам в любовта към мъжа. За мен има една единствена любов и това е към детето. Към мъжа изидваш страст и искаш или не секс, но любовта е преходна. В днешно време няма истинска любов. До толкова е зле положението, че само отчаяните се обвързват на сериозно вече. А не до там отчаяните си седят сами на принципа по-добре сам, отколкото зле придружен. Не търся съпруг и не си търся истинската любов, защото това в днешно време се обезсмисля. Празно губене на време, докато не ти съсипе живота някой окончателно. Вместо това човек може да си инвестира усилията в това да изгледа едно-две деца. Това е най-смисленото и стойностно нещо в живота. Създаваш човек. После той е част от тебе. Наследява ти имотите. Образоваш го, даваш му всичко. Няма база за сравнение с встъпването в брак или съвместен живот, големите надежди и накрая половината изпоразведени, а другата половина си изневеряват. Страшни любови в днешно време. Въобще не ми ги хвалете.